Видеото се забави 2 месеца, защото ако не знаете, в тези видеа малки брандове свързват с мен по Instagram, пращат ми някой техен артикул, дали ще е тениска или худи, и аз след това ги показвам на видео и си казвам искреното мнение за тях. Идеята беше това видео да бъде снимано още края на август месец, някъде 25-26 да е качено, но така стана, че един от брандовете се забави, докато този бранд се забавяше, се отказа един друг, след това нови 2 дойдоха и накрая чакахме последен. Така че тук под мене, вие не го виждате, но имам кашон пълен с пликове от Акон, така че нямам търпение да видя какво са ми изпратили днеска. Често казвам, нямам си никаква идея какви брандове ще има днеска в видеята, защото наистина ги забравих, но така видеото ще стане още по-интересно. Така че без да бавим повече, нека почваме с бранд номер 1. Докато разопаковаме тениска номер 1, ще ви разкажа по какви категории ще оценяваме вече самите тениски, те са само тениски, самите тениски. Категория номер 1, цена, цялостен дизайн, материя и време за доставка. Много важно, 2023 година сме, никой не трябва да си позволява да чака повече от 2 дни доставка. За каквото и да. Отваряме бранд номер 1 и вътре имаме пликче в пликчето. Започваме добра. Така, тениската стана малко на гъс заради Аконт, но ме кефи, че си имат къстъм пликчета. Това е хубав детайл към крайния купувач, така че ебала. Пликчетата им, пак трябва да го скъсаме това пликче, и като скъсаме пликчето, ни чакат стикер, което е много яко, втори стикер, което е още по-яко, визитна картичка с код за 10% отстъпка за следващата ми поръчка и вътре ни очаква самата тениска, която изглежда по ето този начин. Абе, това огромно бе. Така и така. Сега нека да пробваме тази тениска. Така, това е тениската. Като цяло, аз мисля, че съм за един размер по-малко, но ме кефи. Сигурност ме кефи. Материята е малко по-дебела, но със сигурност самия плат е леко по-твърд. Не е много меко, но е твърд. И някакси самата тениска все едно е по-тежка, което мен ме кефи. Дебела е, здрава е, но е, да. Всъщност за зимата. Леко по-дебела тениска, перфектна е гордо. Цялостен дизайн. Тук съм леко скептичен за тия ръкави. Аз не харесвам тениски деца с много дълги ръкави, защото и без това ръцете са ми много малки. Сега и тотално да се закрият, хич не ме кефи. Така че аз лично на този дизайн не съм фен, но ако вас ви кефи, ще е долу в коментарите. Доставката, на мен лично ми изпратиха тениската за един ден след като се разбрахме, така че 10 10 доставка. И цена, аз цената не знам каква е тази тениска, Марти тук горе ще я напише, но аз лично за такава тениска бих дал около 45 лева. 40-45 лева със сигурност бих дал за такава тениска. Продължаваме с тениска номер 2, която този път поне Акон са запазили. Не е на топче, да се надяваме, че и вътре ще е така. И в нея отново ни очаква втори плик. Отново добре. Този път плика от по-обикновените, които само се отлепят. Така, в пликчето имаме визитна картичка, която не съм сигурен дали е стикер. Това всъщност май е стикер. Да проверя. Да, това е стикер, не е визитна картичка. Също отново имаме и визитна картичка, която заради Аконт е леко намачкана. Благодарителна картичка с техните социални мрежи. Винаги това е добре да си го слагате в тениските. И като изключим стикера и визитката, май няма нищо друго, освен тениската, която пише, че е размер S. Че, фу! Та тениска дори не си спомням да съм писал с някой да ми я праща. Ма изглежда много яко. Нека я пробвам. Сложих я и честно казвам, много ме кефи как ми седи. Отново е с дълги ръкави, което не ми харесва, но този път самия шеф на ръкава почва по-отнадолу, отколкото на предната тениска, затова този път изглежда някакси по-добре. Отново е оверсайз тениска. Гърба доста ме кефи. Цялостният дизайн като цяло много ме кефи на тениската този път. Може би 9 от 10 отново заради ръкавите. Материята е доста по-разтеглива. По-мека е, не е толкова твърда, не е толкова тежка, сама тениска е лека. И времето за доставка отново за мен беше един ден. Почти всички брандове ми изпратиха тениските си за по един ден. Мисля, че имаше само 2, които се забавиха малко. Но специално тези си изпратиха тениската точно за един ден. Цена, отново нямам идея колко струва, но със сигурност за такава тениска отново бих дал над 40 лева. Мен лично много ми харесва. Преди да продължим с останалите тениски, трябва да благодарим на спонсора на днешното видео, а именно Vaping. Vaping са марка вейпчета, които обаче са доста... Да, еволата. Vaping са марка вейпчета, които обаче са доста по-специални от тези, които сте свикнали да виждате по магазините. Едно такова, което е голямо точно 3 пръста, е с цели 7000 дръпки, 5% никотин, светка и ако си поръчате днес едно такова от техния сайт vaping.shop, за който има линкче долу в описанието, ще е при вас още утре, защото имат един работен ден доставка в цяла България. Предупреждавам обаче, че вейпа е с никотин.
напълно забранен за лица под 18 години и си остава също толкова вреден и за лицата над 18 години. Никотина води до пристрастяване. Един път закачите ли се за никотина, доста трудно се откачате, така че със сигурност внимавайте. Все пак обаче, ако сте пушачи и просто искате да пробвате нещо ново, оставям линк за техния сайт, както казах, долу в описанието. А сега нека продължаваме и с останалата част от видеото. И by the way, забравих да ви кажа, че в сайта в момента има 20% разпродажба, така че линка в описанието. Преминаваме към тениска номер 3. Тениска номер 3 е опакована доста по-добре. Доста добре, даже бих казал. Това е... За пръв път виждам някой да прави такова нещо в България. Да ти спраща хартиено пликче с канап, мисля, че се казваше тия връзки. И са си го нарисували те, сами си го направили. Това е яко. Ево, като влагате старание в такива неща, хората го забелязват. Така, самото пликче, сега не искам да го скъсам, но баш ще трябва да го скъсам. Просто го разкъсам, съжалявам, момчета. Опа. Тук има 3 тениски. Кой е толкова щедра с мене, бе, брат? Чай, бе, какво? Добре, много съм объркан, нямам идея какво има в този плик. Това дори не знам дали са ми го изпратили или аз съм си го поръчал. Глупости, бе! Сетих се от кой е това. Това е от Яс. Това е тениска номер 1 и тениска номер 2. Не знам дали спомняте, но преди време ми бяха направили ето тези къстъм бели Air Force. И същото момиче, което ги направи, почна да си прави и тениски, като дизайните ги рисува сама, нейни са си и след това само ги щампира върху тениска. Така че сега ще сложим бялата, защото да ги редуваме. Бяло-черно, бяло-черно. Ето и самата тениска. На първо виждане, нищо друго не мога да кажа, освен, че е най-обикновена тениска. Това е тениска, която просто отивате и си взимате фелси лайкики за 7 лева максимум. Материята не е кой знае какво, просто е обикновена бяла тениска с дизайн. Дизайнът за сметка на това наистина е готин, обаче само с един дизайн не става. Такава тениска, лично аз бих платил за нея 30-35 лева и по-скоро така тениска бих подарил на някой приятел за някакъв повод, спомен, да го избазикам нещо по-такова. Не знам дали бих си купил такава тениска с цел да излизам навън с нея. Не мисля, че има какво повече да кажем за тези тениски, така че да преминаваме към следващите. Или следващата, зависи. Знаете процедурата, пликче от еконт, разкъсваме и вътре ни чака... Окей! Днеска има много по-добри попадения за брандове от предното видео. Нема се баваме. Гледайте какви пликчета дават водите. Ево, това вече е старание. И отвътре, чакай, отвътре има други неща. Отвътре вадим писънце имаме. Добре, харесва ми. Мале, то писмото много яко се отваря. Вътре ни чака стикерче. Пликчето, освен стикера, има и поздравителна гланцирана картичка отзаде с послание. Не знам дали това послание за всеки го пишат специално, или просто на всеки са написали едно и също и ги разпращат наляво надясно, но все пак е внимание към детайла и мен лично това ме кефи. Друго в турбичката на първо баране няма, така че направо вадим тениската. Тази турбичка си я запазя. Това actually е useful нещо. Като пътувам на някъде си слагам чорапите в нея. Много добър гръб, бебате! Това май е най-якият дизайн за нещо видео. Не знам какви са другите тениски, но това за сега най-много ме кефи като дизайн. Така, изобщо няма да си крива сърцето. Тази тениска супер много ми харесва. Седи така както искам да ми седи, както си представям, че трябва да ми седи тениска на мене. Дизайна на гърба е брутален, отпреде е изчистена, материята е мека, лека и е леко разтеглива, но не е прекалено разтеглива, че да е разтеглива. Еластична, май е правилната дума. От всякъде 10 от 10 тениска. Поздравления на пичовете, които са измислили тази тениска, като цяло дизайна. Много добре сте го направили. Също обърнали сте внимание и за пакеджинга, така че наистина няма какво повече да кажа, освен 10 от 10 за тази тениска. С този пакеджинг спокойно бих дал 45-50 лева за тениска. Браво на пичовете. И останаха само още 2 пликчета. Пак имаме пликче. Този път днескашния епизод много ми харесва. Пак ви казвам. Днеска всеки се е постарал малко от малко да направи нещо с пакеджинг, защото в предното видео всички ги храних, че просто ми пращат тениските в найлончета и в пликови турбички, в които слагате доматите от била. В пликчето имаме визитка, на която отзад си пише техните инстаграми, социални мрежи и тяхното послание. Оставяме визитката при визитките и стикерите. Този път стикерче май нямаме. И в пликчето, освен тениска и визитка, друго нямаме. Това тук е първата спортна тениска, която ще разгледаме в това видео. Compression тениска. Май все още съм твърде дебел да ги нося тия тениски, но това не променя факта, че самата тениска е яко направена. Насякъде, абсолютно насякъде е опъната и разтегната.
Ако тежите 60 кг и сложите тази тениска, ще изглеждате само тежите 70 примерно. Насякъде опъната, насякъде направена максимално да изглеждате по-големи в нея и да е по-впита. Проблема на мен е, че тениската ми се впива в шкембето, а не в почките, но това са детайли. Дизайна е супер семпъл, супер обикновен. Все пак самата тениска е направена само да отидете на фитнес нея, да се изпотите, да я метнете в коша за пране, да я изперете и на другия ден да направите абсолютно същото с нея. Направена е просто да я бавате майката. Здрава е, разтеглива е, като правят така не се чува, не се късат конците, добра изработка. С две думи, тениската много ме кефи, за такава тениска бих платил около 30-35 лева. Дойде за един ден доставка и за в бъдеще със сигурност на тия пичове реактор ще им следа профил, защото ме кефат нещата, които правят, просто все още не съм достатъчно здрав, че да ги нося тия тениски. И преминаваме към следната тениска за днешното видео, която би трябвало да е на фирето. Тази тениска чаках 5 дена доставка някакси. 5 дена. И съм поръчал даже елка, нямало е емки в сайта. Това е единствената тениска, за която съм плащал в това видео. Не ми е пратена от Fire, аз съм си платил за нея, така че нея ще я критикуваме и по-сериозно. Първо идва в много обикновено пликче, нищо кой знае какво. Вътре нямаме нито картичка, нито нищо. Но за сметка на това имаме доста брутален дизайн, най-вече на гърба. Като я сложих тази тениска и като се погледнах, може би чакането си заслужаваше. Отново, кройката на самата тениска е така, която на мен ми седи добре, но като изключим кройката е доста обикновена, леко разтеглива тениска. Мирише отвратително. Нито една от другите тениски не мирише на гнусен Китай. Тая е единствената, дето вони на Китай. Вони на Китай. Което е нормално, ще се изпере, ще се мине, но според мен не трябва така да миришат тениските. Но все пак не трябва да сме чак толкова критични към тази тениска, защото това е мърч, това е направено с цел фирето да изкарва някой друг допълнителен лев, да може да се инвестира в кариерата, да прави клипове, да продължава да прави песни, така че е до някаква степен допустимо. Тениската е на цена от 40 лева, което е напълно нормално, все пак той има някакво име, нормално е да има надценка, но със сигурност не мога да кажа нищо впечатляващо или специално за тази тениска, просто тениска с щампа, да, хубава щампа на гърба, но отново си остава просто обикновена щампа. Разочарован съм, че в днешното видео отново не видяхме нито един бранд с бродерия или с нещо по-специфично направено като дизайн или изработка на самите тениски. Отново бяха предимно и главно щампи, но със сигурност днешните брандове, които разгледахме в това видео, ми харесват много повече от брандовете, които разгледахме в предишното видео. С някои малки изключения може би, но цялостно ако гледаме картинката, със сигурност това си остава така. И хора, това всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го лайкнете, да се абонирате за канала, както и да ми шерате видеята, понеже това е страшно. Също така, не забравяйте, че ако искате си вземете качествени хранителни добавки, може да го направите от сайта на Proof Nutrition, за който има линкче долу в описанието. И най-якото, че може да спестите и 10% на вашата поръчка с промокод DDBL10, като по този начин хем помагате супер много на канала, хем и вие си спестявате пари. За качествени репове на обувки и дрехи вече може да разгледате сайта на Kicks, в който вече е супер напомпан с каквото се сетите. В сайта има якета, чантички, къси гащи, худита, панталони, тениски, обувки, чорапи. Аз по-скоро трябва да почна да изброявам вече какво няма в сайта, така че ви оставям линк долу в описанието сами да си го разгледате и ако си харесате нещо, промокод DDBL10 важи и там. За качествено спортно облекло, сайта на Българест е вашето място. Линка отново е долу в описанието и отново промокод DDBL10 ви носи 10% отстъпка. Аз бях Данчо, благодаря, че изгледахте видеото до края и чао!